Сега, с изместването на осите, това, което предстои да стане, защо се получава този ефект изместването на земната ос? Получава се то не само на Земята, то в цялото съзвездие. В цялото кое? Цялата Слънчева система? Да, тук в... Как да го обясня? Всичките планети изместват. Не само при нашата. Виж как са подредени планетите. Слънцето и почвите са редени. Колко е по-силно магнитното поле на дадена планета, тя отива по-далеч от Слънцето. Колко е по-слабо магнитното поле, е по-близо до Слънцето. Всичко е на принципа на магнитното. Цялата Вселена е изградена. А ти казах, че от 1997 година наблюдаваш много голямо тяло, което се намира зад Слънцето. Да, бе, той идва. Идва това тяло. Идва, така ли? Да. Какво е това, звезда ли е? В дълбочина го виждах, от юго-исток, зад Слънцето, но е по-голямо от Слънцето. Последния път, като ми го дадаха, Слънцето остана вътре в светлината. Небе. В небо, много е голямо. Звезда. Звезда, да. Следващото тяло. Изместването на осите от това ще се получи. Предполагам, че ще стане разиграване на всичките планети в системата от това тяло. А и от тогава излизат и водите на океаните. Излизат, да. Получава се изместване и завъртане. Но на предстоящото събитие не може да дадеш конкретна дата. Не може да дават. Предния път ме изписаха 2012 пети месец. Може би, че от тогава започва това. Не, пети месец София имаше земетресение тогава. Май месец. Да, май месец Перник имаше земетресение. Над 5 по скалата на Рихтер. Това го познах. Но не ми дават точно дата. Ще се случи. Щом го виждам, ще се случи. А земетресенията в Италия и в Гърция са заради лошите мисли, помощи и действия на хората там. На хората от миналото. Има Божие наказание. И на тия, които са сега са го, не? Ще отплащат. И гърците ще плащат. Сега и десеш. Искам да ми кажеш за вегетарианството. Според тебе това добър принцип или е лош принцип? Хората, които не ядат месо, как ти мислиш, правилно ли постъпват? Как да ви кажа, живота е много сложно нещо. В крайна случай месото човек се набавя нужните минерали, къде му трябва. Всичко идва от земята. Всички минерали, за да се сътвори човека да продължи сътворението му, идва от храната, от минералите. Значи не трябва да се ограничаваме в яденето? Не трябва да се ограничаваме. А убийството според тебе голям грях е? То просто на определени хора и такава е на програмата. Те си плащат и това, естествено. Как си плащат? Има Божие наказание. Горе Господ ги наказва? Да. Господ е светлина, силна светлина. Какво се изразява това наказание на убийците горе на небето? Има Божии закони. Забавят развитието им. Моля? Забавят развитието им. На духовете ли? Да. Като убият тук на земята, духовете горе не се развиват. Забавят го. Нивото му остава също. Същото. А духовете прераждат ли се? Прераждат се. Има прераждане. Колко пъти се преражда един дух? Много пъти, докато се изчисти. Когато се изчисти, къде отива? Светлината. При Твореца? Да. Има ли начин човек да разбере в предишния си живот какъв е метод, ако има метод, да обясниш принципа на този метод? Нямам представа, не съм пробвал просто да видя за някой в миналото какъв е. Метода да разбереш. Някой път, като имаш време, провери метода. Да, ще проверя как става това. Искам да ме обясниш за магнитните двигатели. Принципа на работа им е той тегли електричество от етера, от космоса, нали? Да. То го има пространството, активството в изобилие пространство.
Колко вида са магнитните полета, които виждаш? Колко вида са? Те са 3 вида. Първият вид се стремим към центъра на дадения тегло. Втория вид го освобождава от теглото. И третия вид, то е леко розово такова, много финно. Най-финните частици в пространството е третия вид магнитно поле. Просто е дам забележим. А космическите частици с кой принцип полета? С кой вид магнитни полета? Двата вида. Двата вида. Третия вид полза, това е къде правят плазмата. Сега разработват тук на Земята магнитни двигатели. Това ли е принцип? Не, те не може да го направят. Магнитният двигател е много сложен, изключително сложен. Те са 4 пръстена, поддържат се магнитите, всеки си има ъгъл, трябва да знаеш как. И след като ги задвижиш, трябва да знаеш как да ги спреш, че те се въртят до разпадане. Значи трябва да имаш програма за управление. Това трябва да го виждаш, за да го направиш, иначе не става. А ти виждал ли си това неща? Значи ти имаш чертеж програма за управление. Да, предложи го на тия на англичаните, обаче той то мача в Италия. Беше офицер там. Дойде ми иска дискетата да му дам. Викам, то се плаща на човек. Иска така просто. Викам, не можеш да го направиш. Не става и есента говорих с руснаците, искат дида там. Обаче знам, че няма да ме върнат. Къде ще те сложа според тебе? Москва, вика, ще те закараме там. Та си имат лаборатория. Ама ще премисля това и сигурно ще. Неделя. Кога се спрязаха руснаците? Кои италианци идваха при теб? Не, той е англичанин толкова. Той има и къща тук. Той е яден физик. Ти за офицер. Станаха ми интересни работите, викам, не става, не може да я направите. Аз на това съм дал една малка част от простите. Ти не си дал цялата информация. Това е много сложно. А човечеството, което ще оцелее след удара от плазменото оръжие, ще се здобие ли с тази информация да строи вече такива машини по-нататък? Те няма да са много къде да ходят. Как ще идат на Луната, как ще идат на Марс. Те не може това, авиацията ще добие горе. Няма ли да построим бази на Марс? Не може така. С тия технологии не може. Там трябва да отида машина, къде се създава собствено гравитационно поле да има защита. Чекай да те питам нещо. Значи това не лъжа, че хората са били на Луната, така ли? Не са били. Не са били, така ли? Има логика, виж сега. Искат да изпратят до горе, нали имат някаква станция. Защо пращат ракети? С тези уличите, там къде кацат и се дигат от Луната е по-ефтино. Разбираш ли? Качва какво трябва и се свърши с това. Те не можат. Те лъжат. Това го правят на компютрите. Анимация. А няма ли да се добиеме с тази технология и ние да притежаваме гравитационни пръстени, които да... Не може, а кои да въобще ще го направи? Само там. Кои да въобще ще го направи? Ваймиро, трябва да помислиш добре, защото това, което ти знаеш, си получил като информация, трябва да го сподели с човечеството. Това не е само за теб, то ти е дар отгоре. Аз знам, но трябва да знам на кое да го дам. Ами прецени си добре, дали ще го дадеш на тях и ще го запазиш за тебе само. Да, нали казваш, че след удара руснаците ще останат. Значи ние отгоре са преценили, че руснаците трябва да останат на тази. А тук от нашите управляващи някой да те търси, да говори с тебе на тия въпроси. Не. Не са идвали, така ли? Те какви са според тебе? Нашите управляващи. Да. Това са нещастници. Тъпи хора. Няма мъдрост, няма Божия мъдрост в тях. Остави това образование, зависимо от човека, там да определя нивото на даден човек. Има една дума мъдрост. Тя не е за всеки. Кой мъдреч? Аз не виждам такива тук, те къде управляват.
Няма мъдрите. Алчи зависими. Мъдреците стоят настрани. Настрани. Какво това карано тук да не? Сложно. Губи ключи ги пробвам. Я трябва сега така е катал. Изключава го и първо човека се удари. Колегата пита сега, ако по принцип, нали, убийството е грях, когато убиваме обаче животни за храна, това грях ли е? Така се създава. Едното унищожава другото и да може да съществува. Значи това Творецът го позволява. Щом го е създал за храна... И то и растението, като късаш, ти го убиваш. Разбираш? Да. Като откъснеш, примерно киселица, отиваш, откъсваш го, ти го убиваш. Казваш в предишни твои интервюта, че центъра на Земята тук се пада в България. Да. Откъде получаваш тия сведения? Как да ти кажа, аз го пазя в тайна. Тук в нашия район има тоновото ядро, стои в земята. Те не може да го намери. А и не е нужно сега да им се каже, знам го къде. Виждам го. Ако им го каже след, те ще го изнесат за щатите. Държавата си остава първета. Просто не е дошло времето. Това злато, дето го взимат и го карат в Америка, къде свършва? Както ми там си остава в Америка. Не го ли взимат извънземните? Не. Това са глупости, че имали допир с тях и пълни глупости. Нямат допир. Никой няма допир. А руснаците? И те нямат допир. И те нямат допир. Никой няма допир. И ги слушайте какво говори. Значи те решават с кой да се свършат. Точно така. Те само не наблюдават. От тях има и между нас дори. Преди години над София ми се подаде информация лошо и исках да видя. Над София едно квадратно тяло и едно правилно много голямо. Като ти казвам голямо, 200-300 метра дълго. И като е маскировачите дрехи. То мина над София, малкото му направих удар. И опитах се и големия кораб да удари и се за някакъв в бяли дрехи, много красив. С дълга коса. Само това, че е по-висок. По това ме разреши, че не е. Иначе не може по нищо да го различиш. Ударих и него и кораба се изнесе и замина на юг. Ниско над София. Те за какво идват тук да ми наблюдават? Да ни гледат как се развиваме ли? Да, нивото. Нивото ни Те гледат. са против войните да се водят. Те може да ни смачкат за секунда. Значи те ще отсеят тия, които са само добри, те ще остават на земята, така ли? Ами те къде не водят войните ще останат, по-добрите. Тия къде водят войните и унищожават другите народи, ще се заминат. А да те питам за една голяма тема днеска. Глобалното затопляне. Съществува ли тая работа? Ами изместването на осетина. Оттам идва глобалното затопляне. Виж, тая наука е много сложна. Те казват, че как да го обясня? Има свиване и разширяване на галактиката. 6000 години свиване, 6000 години разширяване. Разбираш? Нещо като пулсиране се получава. Дишане. Диша, да. Най-напред се отварят северната и южната точка. Какви са тия точки? Севера получава се при точно така при разширяването. Планетата няма защита се оголва. И те такова се концентрират на екватора. Разбирате, че там просто ще се топи земята. И се отварят те дупки, се отварят първо на полюсите. И това е в последно време. Сега почва, сега има разширение, почва свиването. При свиването тези частици се разпределят и се покриват цялата земя. Оттам идват тези неща, а не че от това, че пушици там и дезодоранти и глупости. И това си е сам дим, който не може да дигне температурата. Не може. Това си идва по естествен път. По естествен път? Да. На всеки 6000 години се получава. Водата на океаните с колко ще се дигне според тебе?
Тя ще се дигне, но то пак ще започва заледяване на определени точки. Това ще е период от 200-300 години. Ще продължи този период. Да, ще продължи. Не става за един ден. Бам, става топенето и след почва пък замръзването на другите точки. Как да си изместят? А България ще бъде ли засегната от тези неща? Ще стане по-топло при нас. Някъде мисля, че ще сме на тази точка, къде са сега тая Армения, къде е. Някъде на този климат че сме. Малко по-топло. По-топло ще стане. Ще имаме ли проблем с водата, тук и съседите? Тя водата, цялата планета ще има какво върви замърсяването. Сега как бият ти сондажи долу там шисто и газове, отрова, всичко ще отрова. Битката е била винаги тук на Балканите за Родопите. Защо? Какво има там? Водата. Водата? Водата. Това е просто. Родопите. А как изчислява, че центъра на Земята се пада баш в България? Баш в България? Да, го казва тази един път. Ти го казваш. Аз го казвам, тук. Тук? Да. Така ли? Да. Но тук има голямо лъчене към космос. От тук? Да. А тук в съседство някъде наблизо има ли пирамиди? Има горе, преди Панагюрище, има някаква пирамида, ми дават там в един от върховете. Дори дават, че има и помещение някакво с някакви сечева такива. Тя е заровена. За какво са ги ползвали тия пирамиди? Центрове, енергийни центрове. Енергийни центрове. Значи казваш, че до 7 години ни предстои... 7-8 години мисля, че ще почне това. Това ще се появи и трябва да се появи. Според как върви живота си на планетата, как се водят войни. Значи войните ще предизвикат да се ядосат нашите създатели, за да изпепелят причината. Трябва да я премахнат. Как са премахнали Атлантите, така ще премахнат и те. Атлантите са същите. Искали се да владеят цялата земя. Някой казва, че атлантите са наследници на рептилите, както и тия в момента, които гледат. Не знам какво имат по тези думи рептили, но това ми го дадаха, като го гледах в Нюрнберг, някаква стара видео. Тя в края в някакви голове ме дават. Около 20 човека с черни костюми наредени, те предизвикват всичките тези войни на планетата. Нюрнберг. Нюрнберг, да. Германия. Германия. В края, в северната част на Нюрнберг, големи голови на много стара време. Те там движат всичко на цялата планета. Не са ли еврейски фамилии това? Не знам, предполагам, че от времето на Хитлер са останали някакви такива и продължават. И продължават. Продължават, да. Там са. А от тях няма да се спаси никой след като ги удари. Няма, всичко ще замине как. Всичко ще изголи. Докъде ще бъде удара в Европа? Ами ще удари тук Гърция, свива до Турция, чак Италия, Австрия, Германия, всичко това не може да... Просто не виждаш зеленена никога, всичко опушено изболява. Сгради ще останат ли? Не, всичко рано го гледаш, всичко опустошено. Да се големи удари с тези плазвания. Това не е какво плазване е, страшно оръжие. Това ако го има човечеството до сега да се събили... А нас защо ще ни остават? Нямам представа, сигурно сме по-добри. Значи сега земетресението в Италия да чакаме да не се спират, а да продължават. Ще продължават така. Благодаря.